Здравейте, осъзнато дишащи хора! Добре дошли отново в това пространство за осъзнато дишане с мен Силвия. Днес ще сравня за вас носното дишане срещу дишането през уста. Защото начинът, по който дишаме рефлектира върху всичко вътре в нас. Върху начина, по който стои тялото ни, физическата ни позиция на тялото. Върху начина, по който мислим, рефлектира върху начина, по който се изразяваме, начина, по който се чувстваме и върху здравето на вътрешните ни органи. Така че, когато се раждаме, никой не ни казва как да дишаме. Никой не ни учи на това. А то е много важно, защото рефлектира върху всичко това, което изброих. И така, днес ще се опитам да ви дам цялата информация за това какво се случва, когато дишаш през носа и какво се случва, когато дишаме през устата. Започваме с носа. Първо и много важно нещо. Носът е нашият орган за дишане. Той е създаден в тази форма, с малките две ноздри отпред или по-големи при някой, за да диша. За да ни снабдява с кислород по начина, по който само той си може. Какво означава това? Тези две малки ноздрички пропускат въздуха плавно, за да има време той да бъде овлажнен, филтриран, затоплен. Защото знаем, че в каквато и среда да сме, около нас има прахови частици, бактерии, алергени и ако те влязат директно в белите ни дробове, ще ни причинят най-малкото настинки. Затова носът прави тази защита на белите ни дробове, като филтрира от прахови частици, алергени и затопля, темперира въздуха, така че той да влезе с подходяща уравновесена температура в нашето тяло. Това от една страна. Когато дишаме и използваме носа си за дишане, тогава синусите ни отделят молекула азотен оксид. Защо е важен този азотен оксид, който даже повечето от нас не сме го чували, че участва в дихателния ни процес? Важен е, защото той разширява кръвоносните ни съдове. Хайде да си представим сега, че искаме от работа много бързо да стигнем до детската градина или до срещата с някой човек. Обаче попадаме в задръстване. И това задръстване ни спира и ние стоим на едно място. Или, добре, движим се, но е бавно, с 10-20 км в час. Което прави стигането ни до крайната точка или невъзможно, или много бавно. Същото се случва и с кръвта. Когато имаме блокаж, има задръстване, червен светофар или ограничение на скоростта, когато кръвоносните съдове са стеснени, тогава кислорода, който сме вдишали през носа, ще стигне много по-бавно до там, за където е тръгнал. А азотният оксид прави точно това. Разширява кръвоносните съдове в тялото ни, за да може кръвта да тече по естествен начин и с нормално темпо. Така че кислорода, който сме вдишали, да достигне до всеки наш орган. Съответно, когато той достигне до където е тръгнал, ще усвоим много повече кислород, отколкото ако кръвоносните ни съдове са стеснени. Затова е важен азотния оксид, защото се образува, когато дишаме през носа. От друга страна, когато ползваме носа си, тогава той активира участието на диафрагмата в нашето тяло. А диафрагмата е също така важен елемент в дихателния ни процес. Защото когато диафрагмата се движи по естествен начин, нагоре-надолу при вдишване и издишване, тя прави място на белите дробове,
така че те да могат да се разширят и да поемат повече кислород в себе си и да обработят повече кислород. Тоест, когато дишаме през носа, диафрагмата се активира, слиза надолу при вдишване. По този начин прави пространство на гръдния кош да се разшири и съответно и на белите дробове. С други думи, дишането ни става по-дълбоко, с определен ритъм, който следваме и с спестяване на енергия. Когато дишаме през носа, правим един добър баланс между кислород и въглероден диоксид. За въглеродния диоксид повечето от нас знаем, че той е отпадъчен материал в дихателния ни процес. Това обаче не е вярно, а точно обратното. Той е ключето, което освобождава повече кислород в нашите тела. Какво имам предвид? Когато вдишаме през носа кислород, той влиза в кръвта ни и се свързва с хемоглобина. И посредством кръвния поток пътува достига до всички части на нашето тяло. Но той не слиза от този хемоглобин. Без команда, без подкана, без някой да го е подтикнал да слезе. Това е работата на въглеродния диоксид. И така, колкото повече въглероден диоксид имаме в телата си, толкова повече кислород ще бъде освободен в тялото ни и ще имаме повече енергия, за да си свършим нещата, които сме планували. Следващ момент, когато вдишаме през носа, казахме, че активираме диафрагмата, съответно този начин на дишане е по-дълбок, енергоспестяем и се свързва с нашата парасимпатикова нервна система. Тази, която е отговорна за релакса, за спокойствието, за безопасността. И точно това е командата, която парасимпатиковата нервна система дава на нашия ум. Човека е в безопасност, има право на почивка. Какво се случва, когато започнем да дишаме през устата? Първо правило. Устата е нашият орган за хранене, пиене и говорене. Тя е органът ни за хранене и говорене. Да, можем да използваме устата си за дишане, но какво се случва, когато започнем да използваме устата си? Първо, въздухът ще влезе нетемпериран, неовлажнен и с всичките прахови частици, алергени и бактерии, които има в околната ни среда. Нямаме затопляне, нямаме филтрация, нямаме овлажняване. Директно в белите дробове. Това може да ни причини най-малкото настинки, вирусчета или нещо по-сериозно. Когато дишаме през устата, тя стои отворена. И тогава лигавицата, устната кухина се изсушава. А както знаем, всяко нещо в нашето тяло е създадено с причина. Слюнката, която отделяме, има съответните бактерии, които ни предпазват кариеси, след като сме се нахранили, почистват устната кухина, грижат се за добри бактерии, които се грижат за здравето на устната ни кухина. Когато дишаме през устата, изсушаваме тази лигавица, премахваме бактериалната бариера и всички микроби, които сме погълнали чрез въздуха, а след това и чрез храната, остават полепнали по нашите зъби и съответно, дишайки през устата, ще ни се наложи по-често да се консултираме и да посещаваме зъболекар. Когато дишаме през устата, какво се случва още? Понеже отвора е по-голям, отколкото
на ноздрите, тогава голямо количество въздух влиза вътре в нас. Но това голямо количество въздух ние много бързо го издишваме после. И се получава едно много бързо дишане. Съответно, то е плитко, защото няма време да стигне до корема, диафрагмата. В никакъв случай не работи. Това дишане остава тук горе в къртите. То е плитко, с учестен сърдечен ритъм сме. И обикновено това дишане го свързваме с стресови ситуации. Това дишане активира симпатиковата ни нервна система, която дава информация на ума, че нещо не е както трябва, имаме ситуация за разрешаване, тя е на живот и смърт и тялото трябва да се мобилизира. Какво значи физиологически това? Означава, че когато сме в стресова ситуация, дишаме през устата и горе в гърдите, това означава, че за тялото са важни 3 неща. Ума, сърцето и мускулите. Нищо друго в този момент не ни е важно. Нито здрава кожа, нито здрави зъби, нито репродуктивни органи, нито храносмилателна система. Нищо. В стресова ситуация, през устата дишане, плитко горе в гърдите, се случва точно това. И сега накратко ще обобщя. Ще ви дам на сравнение. Когато дишаме през носа, въздуха влиза темпериран, увлажнен, филтриран. Когато дишаме през устата, нямаме увлажнител, нямаме отопление, нямаме филтър. Когато дишаме през носа, въздуха влиза бавно и плавно. Когато дишаме през устата, въздуха влиза рязко, бързо и също толкова бързо излиза. Когато дишаме през носа, носното дишане помага на стойката ни да бъде изправена, за да може въздухът да стигне до корема и да активира диафрагмата. Когато дишаме през устата, това не е стойката не е важна, защото и при гърбената стойка пак можем да си дишаме горе с гърдите. Когато дишаме през носа, сме спокойни и активираме парасимпатиковата си нервна система, отговорна за баланса, спокойствието и можем да погледнем всяка една ситуация отстрани. Когато дишаме през устата, активираме симпатиковата нервна система, която е отговорна, хайде няма да го наричам стреса, но е отговорна за нашата активност. Така че, ако не приемаме активността ни като стрес, можем да използваме това дишане, за да се активираме. И ето тук идва момента, в който да ви спомена, че дишането през устата не винаги е вредно за нас. Че има моменти, в които устното дишане е полезно. Ако ви е направо впечатление, някои дихателни практики използват издишването през устата. Защо това се случва? Защо казваме, че трябва да се диша през носа, а пък всъщност в дихателните практики точно се използва устата за издишване. Това се прави с цел, както казах, когато издишваме през устата, издишваме много бързо въздуха си и съответно издишваме и голямо количество въглероден диоксид. Това променя химията на кръвта ни, което е важно за някои дихателни практики, защото променя нашето усещане в тялото. От друга страна, можем да използваме издишването през устата, когато правим физически натоварвания, бягания, защото тогава за много кратко време ще успеем да успокоим дъха си, за да можем след това да се върнем отново към регулярно дишане през нос.
Тук само ще отбележа, че ако продължително време дишаме през устата, докато сме физически активни, това ще намали продължителността на нашата издръжливост, ще направи дишането ни хаотично в един момент и няма да сме толкова продуктивни за по-дълго време. Освен в дихателните практики, издишване през устата, понякога в дихателни практики отново, издишването през уста се случва с звук. Това озвучаване има своята вибрация, която е важна за дихателния ни процес точно в този момент, по време на дихателната практика. А съответно, когато издишаме с звук, този звук успокоява нервната система. Усеща се като сваляне на напрежението и дава сигнал на парасимпатиковата ни нервна система, че всичко е наред и няма причина за тревога. И накрая да обобщим. Носът е органът за дишане, устата е органът за хранене и говорене. Всеки един от тези органи си има своето предназначение и когато го използваме по предназначение, има най-много ползи за нашето здраве. Разбира се, в моменти, в които сме много физически натоварени, можем да си позволим да използваме издишването през устата. Също така можем да го ползваме и по време на дихателни практики, за да можем да отпуснем напрежението си. И това се случва само в кратък период от време. За ежедневието си дишаме само единствено през носа. Вдишване и издишване се случва само през носа, за да може носа да затопли, увлажни и филтрира въздуха, който влиза през него. За да може да създадем азотен оксид, който ще разшири кръвоносните ни съдове, така че да може кислорода да достигне до всяка клетка на нашето тяло и да бъде освободен, така че да имаме енергия за през деня. Надявам се да сте научили нещо ново. Надявам се да сте научили колко интересно е дишането ни и как само с малка промяна можем да променим много. Защото ако дишаме правилно, ние ще сме изправени, ние ще сме здрави, ще се чувстваме добре, ще мислим позитивно и ще се изразяваме позитивно. Така че дишайте осъзнато. Променяйте енергията си с осъзнато дишане. Всеки път, когато имате нужда. И ако това видео ви е било полезно, абонирайте се. Дишайте осъзнато.